бункер, да. Точно така. И сега влизаме в бункер. За мен бункера ме за първи път. Мене въздуха много ме дразни. Тук преди беше блокирано. Колко инфинити хвала. Точно така. Пего, аз не следвам теб, ти знаеш, после знаеш как да се върнеме. Да, правилно. Не знаете как се чувствам тук. И аз така. Само с един човек друг. Мисля, че аз не знам как се върнем тук, човек. Просто с ходене. Така. Много добре планира къде да взимаме. Тук е вратата и така почва бункера. Пего, запомни. Тая част запомни натам е това. Чакай, Пего, може сетно се скави се завиждам и аз на къде хода. Да, давай, стъпкай. Пего, запомни тая част, човек. От тук натам изидаме. Да, помня. Аз това го знам на изуст. Аз съм бил в този бункер преди. Малко ме страда да се загубим тук в тая част. Спокоен бъди. Ето това е големият... Точно така, как се викаше. Ще минем бункера преди от правата линия. Тук не желая да се загубя. Yes. Натам не ходим. Добре, малко ме стар как се върнем. Ето, не знам. Връщането ни е в чиста права линия. Помни. Помня го, да. Чиста и ти го помни, чиста права линия, виж, човек. Чиста права линия. Виж, ето тук, натам право и след това изидаме и директно натам изидаме. А колко е дълг този бункер? Имаш идея? Пего. Близо километър. Значи, кога свършва мястото? Аз не знам. Това е снимък на моята попаднала публика. И аз така. Тук има нещо туалетно. Чак няма какво да го показвам. Пего, малко тук на стискалица трябва да се вижда, защото иначе аз не виждам натам как се върна. Спокойно, ползвай си къде е, тук ходи пред мен. Я. Камерата разфокусира. Не съм бил в този бункер от мигове наред. От часове наред, човек. Може би от месече. Стой. Какво част ходим надолу? Ходим ли надолу или продължаваме правилно път? Надолу е тая част. Не, натам искам да ходим ли? Натам надолу или продължаваме само? Ти реши, на къде отиваме? Натам ходим ли? Или напред? Ти реши. Аз никога не съм бил надолу в интересна си. Не, човек, това е дълго, може да се загубиме. Аз никога не съм бил надолу. Отиваме надолу. Човек, може да се загубиме. Спокоен бъди. А вие хора, ако обичате книгите, бункери, Точно така. абонирайте за канала. Клипите бункери са нашето име, хора. Значи, не съм снимал бункера за кове. Това е първи път, който се изобщо влизам в такъв бункер. Тук ти мисля, че ще завърши. Малко ме страх, човек, как се върнем след това. Не. Отдолу е. Още надолу. Не отивам. Не отивам. Мисля, тук никой не е влизал. Естествено, че някой е влизал. Виж, че има графити, бе. Балкон. Ма човек, малко ме страх, не знам пътя за връщане. Мен ме страх, който ми завърна камерата тук. Човек, ти знаеш ли пътя за връщане обратно? Помни, едното натам, помниш ли? Да. И през тази врата е директно надолу, нали? Камерата разфокусира много агресивно. Чакай, мълчи, че май чувам някой. Не. Продължаваме. Това е даже по-страшно от останалите сгради. Това е ехото от нашите сгради. Така. Завиваме на някъде или приключваме? Ти реши. Гласуваме. Ти какво искаш? Да завием или да приключим? Ти реши. Добре, значи мисля да сме натам, за да може в случай на загубване, после следваме дясната страна. Защото по принцип в момента да се загубим, да влизам после следваме дясната страна. Човека, ти знаеш. Това го знаем. Ето тук се завърта към една друга част. Ама не съм я обиколил.
Така че... Чай, о, не фак. 55% имам. Ще ти стигне батерията. Така, значи. Продължаваме насам. Майка още заводи. Продължаваме. Само не знам къде е изхода. И ето тук има един затрупан изход. Чакай, я го видим. Той работи ли той изход? Майка му тебе. Еми, задънени сме, човек. Не, ще се върнем към отворения изход, ама... може да се каже, че стигнахме края. Това е край, да. Ще обиколиме още една стаичка, евентуално, ако успеем да си направим пътя. Добре, човек, сега знаеш. Точно така. Мисля, че сега не е редно да снима, показахме го на хората. Цялата част. Точно така. Да, точно. Пилът и това е правилният път, човек. Точно, правилно сме познали. Има долу, натам, надолу. Човек, надолу сме също. Виж, има. Още по-надолу. Що? В момента съм 30 метра под земята, не ми съм слизал по-надолу. Що? Това е късен въздух. Добре, върнахме се, където бяхме. Сега продължим напред. А ние сега на къде ни е изхода, знаеш? Изхода ми се пада право назад. Натам. Да. Бего, чакай. О, намерих машини. Let's go. Let's go, да. Този бункер е дълъг, да кажем, че е дълъг. Да снимам малко. Снимай ги и ти. Охо. Машинки имаме тук, бе. Бего, това не е тръба ли, можем да минем оттам? Там има още минаване. А това ще окачим ли в канала, Бего? Не знам, евентуално. Не хора, вижте си ученик. Бати. И там, ето Бего. Бомнина къде е? Тук има стълби за нагоре. Стой тук, стой. Тук има стълби за нагоре. Не! Ти си луд човек. Да, съм. И сега какво ще правиш? Изкачвам се по тези стълби и тук има бойлер и натам продължава въпросния бойлер. Не, човек, ти не искам да минавам от там. Добре, бункерът е бая дълъг. Там няма нищо, там няма нищо. Добре, аз съм отспокатера по тази стълба, но няма смисъл да го правя. Така... Няма нищо, само единствено. Значи, можем да слеземе директно надолу, което се пада. Аз викам да се приключваме за днес. С това доста крипи. Що, ето ти е още една част, където са надолу. Чакай. Това е отчасти носталгично видео за старите фенове. Точно така. Да го продължим ли? Ами, ти реши. Продължаваме тук. Ние вече сме обиколили. Това ни е третата посока, в която сме. Ама това ли не е завършване към... Така, след като сме обиколили третата посока, после се изключваме. Да, за днес. Да ходим. 8 минутно видео не е за. Не така. Ами аз приключвам. Не е приключвам, да излезем. Андрей, какво беше твоето мнение за този изоставен бункер? Ами, много клип ми изглеждаше нещо. Така пътеките завършваме някакво много такова изгубено. Може да се изгубиме, но все пак беше яко. Окей. Да се връщаме. О, не ми кажа, че сега си забравя посоката на къде се върнем. Печкам си посока. Такава, значи, този бункер е маркиран за нашата карта за изоставени сгради. Ако искате да го обиколите, давайте, родим го до начало. Точно така. Ако това е изхода, можем да отидем директно на правата ли? Защо ходиш толкова бързо? Какво бягаш? Ти сигурен си, че бяхме тук. Да, ето това е металната стена. Ние ландмарк. В бункерите няма много отличителни черти. Да. Ама за да не се загубите хора,
най-добре О, може натам да отидем, виж. Добре. Това за да не се загубвате бункерите, просто Не, това е права. Човек, може да губиме. Помни посоката, човек. Чуме. Помниш ли това? Виж. Да. Виж къде е изхода. Натам и след това вдясно. Натам и след това вдясно, не? Анди, ти мини по това, аз ще мина по това и когато ти искаш да спирай, просто спираш. Не, аз ще мина през тебе, че много ми е трудно да се разделяме точно от тези бункери. Защото после губенето е много лесно просто. Не искам да го правя, така че заедно. Аз викам да Да, тук няма много за снимане. Човек. И натам мога да отидем, човек. Ами така, че помнете моя съвет, за да не се загубвате в бункери, понеже няма много отличителни места. Гледайте какви буци има на земята. Защото тия буци могат да се съжигат. точно така. От загубане, да кажем. Его изхода. Правилно сме познали бего. Изхода не е точно на апетите. Има един друг фото. Той е запечатан, то ще видим него. Добре ли си, бе? Let's go, камерата ми фокусира. Сега искам да отида да видя другия път, дето е горе. Ама не знам. И ще още един път да влезем. Не мога да влизам още един път. Да. Застреляй се. Спираме и да снимаме. Ти ако искаш, давай, аз искам да видя горе как е положение. Добре, аз ще видя също. Да кажем, и аз ще видя просто като ви. Както по най-сигмита начин. По най-сигмата начин. Не, мъглата дойде. Когато има глава е гол. Ето виж. Хващи се за дървото, ако можеш. Няма това да го е пробвам. Да, това е малко крипи. Не, човек, тук да се спълвам. Добре, да слезем, Чакай. Аз дет съм смълчава, ще му мина. Да слезем, ти казвам, че това няма да... Не пълвам надолу! Ама да съм моспа, като мина директно. Какво ще правим сега? Спираме и да снимаме. Аз ще снимам там. Бункера беше крипи. Добре, че го минахме, човек. Надявахме се. Минахме най-крипи бункера. Точно така. Точно така, също доколкото на бункера. Да, все пак го снимахме за първи път. Аз честно казвам, хора, това ми е за първи път, който влизам в бункер. И го минавам до правят. Беше готино. Да кажем, че беше готино. Това е първи път, който влизам в такъв бункер. Сега никога не съм влизал. Честно казвам, беше готино. Тук има още и доставка тук. Ама тези засапки вече не ме страхуват, те не са опасни. О! Анди, какво беше твоето мнение за цялото приключение днес? Ами, беше готино. Хареса ми, особено бункера беше малко крипи. Беше малко крипи бункера, иначе ми хареса. Честно казвам. Хора, моето мнение беше, че е доста интересен и крипи бункер. Като цяло забавен. Чак особено беше загубващо посоките на къде са за изхода. И беше доста яко да го довърши след толкова дълго време. При това без маска. Малко посоките бяха така загубващи. Довиждане са дури. Довиждане са дури. После, чао!